Това е Лада Нива. Хубаво е, нали? Да, малко е стара, но е хубаво. Днес ще правим тест. Така първо да я видим отвътре. Тук даже си има и вестник. Интересно е. Малко е мръсничка. Ето така тук се вижда абсолютно всичко. Всичко. Добре, стига сме разглеждали. Хайде да започваме с тестовете. И така. Засилваме се максимално назад. Каква ли е максималната и скорост? Дали ще е голяма или не? Опа, лекичко се чукнах. Съвсем лекичко, нали? Няма малко да я развалим тази ладичка и нищо няма. Работи си. Къде да видим отвътре. Малко е смачка. Това е от днешното видео. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и кажете на каква кола искате да направим някой друг път тест. Ако ви харесва поредицата. Чао и до нови срещи!